있어 네 생각엔 왕자 내 생각엔 왕자 Ало? Абе, маймун, яви ми се класната, кажалът си бегал от часове. Ко ти си дойш дома, нойста ки ти изкръшам, говедо. Ясно ли ти? Говори нещо, не ми се прави много, не ми кюти. Защо ти даваме ния пари? По кафичето ли да седиш? Да пиеш кафина? Ние давам пари, дойш на школа, човек да биде от тебе, а не животина. Маймун не е да не са маймуно. Само я си дома. Клечките ки ти изкръшам. Шленците ки ти издробам. Ми, така ке. Ало? Абе, маймун, яви ми се класната, кажалът си бегал от часове. Ко ти си дойш дома, нойста ки ти изкръшам, говедо. Ясно ли ти? Говори нещо, не ми се прави много, не ми кюти. Защо ти даваме ния пари? По кафичето ли да седиш? Да пиеш кафина? Ние давам пари, дойш на школа, човек да биде от тебе, а не животина. Маймун не е да не са маймуно. Само я си дома. Клечките ки ти изкръшам. Шленците ки ти издробам. Ми, така ке. Ай на деде курлюто, айде си. Not good Пуш, пръска вода, ще рак ки зеле. О, чао, муценце! Как са настегала! Глей си напред, бе, простак си. Ай, тръгне тая кола, тука ли се пере кола? Тръгнете тая кофа, бе, де. О, кофа. Може да ми бидиш дечко? Молам? Да ми бидиш дечко? Те молам. Да, аз вараш ли аз сум? Вистина, мръж!